Здравейте хора, добре дошли в новото видео. Днес с Радко идохме на аквапарк, тъй като утре имам рожден ден и реших днес да си починем и цял ден да прекараме на аквапарка. Ще изкараме супер. Определено ми трябва почивка. Да, има някакво бебе, което плаче. Доста е топло между другото. И вече с този пускаме парзалките. Така че... Айде да ходим. Готов ли си? Да. Добре, преминаваме към GoPro. Август, ставам на 19 години. Това е супер странно, още ми е много странно, не мога да се възприема, че вече съм на 19 години. Звучи ми вече някаква супер голямата цифра, но в същото време знам, че все още съм малка. Дали беб? Малко бебче. Малко бебче съм все още. Сега пътуваме към баба, за да може да отидем да ги видим. Казах им, че ще минем за обяд, като им купих една тортичка да ги почерпя, шоколадова тортичка. И след това с Ради ще ходим на плаж. Ще видим на кой плаж ще отидем. Нямаме план за деня. Само знаем, че вечерта ще излезем с нашите и брат ми на вечеря. Ще ви покажа малко по-късно, като се приберем от плажа. Ще ви покажа как започна деня ми с подаръкът от Радостинчо. Една изненада. Беше много яко. Те могат да видят обиците. Аз в принцип не нося обици. Това е част от изненадата. Да, ето тези обици са ми част от изненадата. Просто да, то мега различно изглеждам сега с обиците. Сваровски са, нали? Сваровски обици. И ще ви покажа навързаното с тези обици. От кварталната Сергия. Реплика на Сваровски. Стига. Да, после ще ви покажа как е навързано и беше много яко. Много е оригинален и романтичен. Водата. Много бавно тече. Все едно, че... Снимам те, баба. Ще снимам кубика вода. И с кофите, една 8 литрова кофа, 1000 кофи, 1000 кофи... Разправи истории. От 20 метра. Сега ще режем тортичка. Давай, бабо. По-малки парченца за нас. Цялата е шоколадовичка. Видим? Това е живота. Шоколадов удар. Добре, вече наядени с тортичка. Нали, бебчо? Едно парченце си хапна. Да, ама е вече... Може още 10 да хапна, но... Да, беше много вкусна тортата, беше много вкусна. И също така, получих си подаръче от едно момиче. Ето, вижте, нарисуваме. Днес получавам втори подарък, който е рисунка. Това е плажа, на който дойдохме. Извинявам се, духа много вятър, не знам да се чува. Казва се Росенец. Е супер спокоен. То е нещо като частен плаж, мисля, че. И няма много хора, както може да видите. Няма почти никой, което е супер. Доста по-спокойно е, отколкото да отидем в Созопол или Слънчев бряг, където е лудница. Сега бебето копае дупка и ще ме зароди вътре. Сега ще се копае една дупка, ще стигна до водата, за да стане после по-голяма дупка, по-лесно, понеже водата ще започне да копава и след това ще зароби Ива. И отнеме сигурно половин час да изкопава дупката, но няма нищо, не ми е забавно. Вижте дупката вече колко е голяма, то не знам колко се вижда. И бебето ще продължава да копае, аз помагам, просто имам
нокти и няма как да купая толкова много. Уху! Напредваме. Вече съм само главичка. Сладка ли съм те? Много е готино тук. Хващам тин само на главата, ще се остана бяла на тялото. Леле! Давай, она откъде спояли. Давай. Заровя много краката и ръцете, защото той застана в такава поза, че няма как. Седнахме на хатко на едно заведение за бързо хранене, как всъщност се казва тук във раз. Да, само че е хелти. Да, взех си една салата, е такава фреш. Има цвекло. Това какво беше? Ябълка. Това е ябълка, морков, има и грейпфрут, ето тук. И си взе пилешко с салатка и аз чакам бургер, който е с пилешко и бон филе. Малко се разпадам. Доста се разпадам. Може да. Цяло. Birthday vibes. Как е? Много вкусно. Дай го пробвам. Сега да не изключи камерата за това. Прибрахме се вкъщи и сега ще ти покажа как започна деня ми с каква е изненада. Тарарарам! Това съм аз! И това е снимка от 2016 или 2017 година, не съм сигурна. Много от вас може да се е виждали. Стоях доста време на профила в Инстаграм и Фейсбук с тази снимка и много си я харесвам. И може да доближиш, тате, понеже почта ми снима, очите. Ето това е навързано, за което ви говорих, са с сваровски камъни. И ги е навързал заедно с обиците ми. Да, и съм навързани с обиците ни, много ми харесва. Ще си я сложа от новата стая в София, която ще видите малко по-нататък в друг влог. А сега я оставам ето тук и влизам да се къпя, да се оправям и ще ходим на ресторант с нашите. Изкъпах се и започвам да се гримирам, като сега ще отворя рокета, с която ще бъда на родения си ден. Отново ще бъде от Лорети. Сега ще я видим. Черна е от цвят. Ето я! Много е хубава. Вижте я, вау! Вижте отзад. Харесва ли ти, беб? Много. Много е хубава. Сега ще я прочитам. Честит рожден ден, кралице. Прекрасна Ива, запази блясъка в очите си и тази безкрайно красива усмивка. Желаем ти цялото щастие на света. С любов от твоето хаштаг Лорети Куин семейство. Готова съм за ресторант. Как изглеждам бе? Прекрасна. Yeah. Повече от супер. Много се радвам. Ще ти харесвам. Поръчах си тази телефон на номера и са доста вкусни, от това не бях тяла някаква. Доста вкусно. И между другото си една чашка. Само аз кърцетите. Беб, свари! Чакай, не те фокусирам!